Дрезденски град е замислен като академичен анклав в растящата, но не старееща българска столица. Проектът започва да се изгражда в началото на 60-те години на 20 век върху отчуждени земи в покрайнините на София. Един от най-мащабните по онова време, той предвижда построяването на над 60 многоетажни блока за студентски общежития, учебни и спортни центрове, библиотека, поликлиника, кино, места за самообучение и прекарване на свободното време, алеи и паркове. Пеко Таков, кандидат член на Политбюро на Централния комитет на Българската комунистическа партия, направи първата копка на бъдещата сграда на института, студентското градче в Дървеница. На една смяна тук ще се обучават 8000 студенти. Част от работата на изграждането на комплекса е извършена с доброволен труд. Официално кампусът е открит на 5 декември 1975 година с името Студентски град Христо Ботев. В Студентски град има 6 висши учебни заведения. Университетът за национално и световно стопанство, Техническият университет, Минно-геоложкият университет, Химико-технологичният и металургичен университет, Лесотехническият университет и Националната спортна академия. Днес мнозина го наричат с най-различни шеговити названия, като Малкият Слънчев бряг и Българският Лас-Вегас. Как се случва тази неочаквана трансформация? Студентски град запазва сравнително непроменен академичния си вид до началото на промените. През 90-те години реституцията дава възможност отчуждените земи да бъдат върнати на собствениците им. С тези законови промени започва комерциализацията на Студентски град. В началото на новото хилядолетие в южната част на Студентски град, около Зимния дворец, Националната спортна академия и семейните общежития се оформя голяма жилищна зона. 10 години по-късно в университетския квартал има над 150 нощни заведения, дискотеки, клубове, казина, стрийтбарове. А неговите около 100 000 обитатели го нареждат в първата петица с най-населените райони в София. Шумът става постоянен съквартирант на студентите. Заради промененото лице на Студентски град през 2012 година Съветът на ректорите на висшите училища в България предлага построяването на нов Студентски град. Като идеята е новия кампус да бъде разположен край софийското село Лозен. Идеята остава около масата за дискусии. Противно на мнението, че в Студентски град само се пейста танцува, аз мога да кажа, че децата, които тренират тук, се учат на дисциплина, учат се на труд и упорство. И за 13-те години, в които аз съм треньор и работя в Зимния дворец на спорта в Студентски град, имаме национален отбор, който жене невероятни успехи на международния лед. Двете многофункционални зали Христо Ботев и Зимен дворец на спорта, както и съществуващите зелени и спортни площи, правят квартала предпочитано място за живеене на млади семейства. За мен е изключително удоволствие да бъда треньор, защото подобно на режисьорите в театъра, аз давам всеки ден и виждам резултата пред очите си, което не може да се сравни с никоя друга професия. Днес студентите в този наречен на тях град са три пъти по-малко от останалите обитатели, а техните общежития съответно са три пъти по-малко от заведенията в района. Така днес Студентски град, освен културно-образователен, стана и питейно-увеселителен, развлекателен, младежки център на столицата. А висшите учебни заведения, те бяха крепост на човешката мисъл, отделени с ров от живота. Науката – производителна сила. Нейното покритие има днес 63 000 имена на бъдещи инженери, биолози, химици, лекари, архитекти, които се чувстват от сега отговорни за утрешния ден на Отечеството.